Постиш ли ти, Гала, вече? Постиш ли? Ами ще опитам. Не се заричам, че ще успея. Не заради друго. Аз обичам много постна храна. Времето, в което трябва да си приготвям нещата и... Това ме спира и... Ви сега ще ти покажа един лайфхак. Yeah. Това е официално. Ние няколко пъти сме набеждавали някои продукти, че са веганско месо, като нахут и други такива. Обаче, ей, това вече наистина се води веганското месо. Това е сайтан, Гала, който се прави от глутен. Сега, преди Роми да е припаднала. Глутена, ако нямаш непоносимост към него, пак казвам, е абсолютно безвреден за човешка консумация. Води се също така като пшеничен протеин. Може да се намери в някои големи магазини като пшеничен протеин. Тъй като той е протеин, ти да видиш, да. Чудо. Затова е много подходящ заместител на месото. Виж сега как действаме с него. Ето тук взимам глутен с брашно. Ето това по... Жълтичкото е глутена, другото е брашното. Слагаме най-различни подправки тук. Лют пипер, чесън на прах, пушен пипер, сол и черен пипер. Така. Леко разбърквам. И слагам не много вода. Трябва да прилича на тесто, но малко по-твърдичко тесто. Ако прекалиме с водата, винаги може да се сложи още малко брашно. И с него, Гала, ще направим един лесен, бърз домашен терияки сос с продукти, които може да си намерим в магазина, без мирин и така нататък. Да. Така, това го размачваме сега хубаво. И е хубаво да го оставим, по принцип, 2-3 минутки, ако може да си позволим, да се развие хубаво глутена. След което най-удобно с ножица става номера. Ето така, режеш. Ей, такива парченца. Като къщета месо. Като къщета месо и ги слагаме в вряща вода, леко подсолена. Така. След което много бързо става, горе-долу 1-2 минутки му трябва, зависи колко големи ги направиш, де? Да. Така. След което изваждаме и ги оставяме, ето така, хубаво да се отседят. Не, и даже... Не приличат на къщите месо. Даже малко да поисъхнат отвънка, за да може, като се запържат, да станат хрупкави. И сега ги слагам тук да се запържват, а през това време ще покажа как да си направиш терияки соса. Ето тук имам сосамово олио и запържвам джинджифил. Не е нужно да го стържем на ситно или да го режем на малки парченца, защото след това ще прецедим терякито. Имам и скилитки чесън, даже тях е така направо, ще ги смачкам и ще ги сложа да се запържват. Запържвам, без да хваща цвят. Месата обаче трябва да хвана цвят. След което, тук имам нишесте, разтворено с вода, ще сложа и мед, малко кафява захар и соев сос. И водичка. Добре. Пържам още малко. И ги изсипвам. Когато ги сложа, е хубаво да постоят така 10-15 минути горе-долу, да се редуцира сместа на 2/3 да остане, т.е. 1/3 да изври и да останат 2/3. След което тази смес, която е нишестето с вода, я прибавяме, за да се сгъсти терякито. То пак ще стане малко по-редичко терияки, няма да е много гъсто. Защото след това ще го прибавим в тигана с къщетата сайтан и той ще се досгъсти. Ето така, това трябва да му е гъстотата. Да. И сега ето така го прецеждам. И го оставяме тук да се досгъсти и сайтана така да поеме хубаво от аромата на терякито. Ето ги, тези са готови. Ето така изглеждат. И казвам, сега трябва да поисъхнат. И трябва да поисъхнат, да. За да станат с хубава хрупкава коричка. Другото веганско нещо, което съм ти приготвил, Гала, е
То няма точен превод. Най-близко е царевично телешко, ама не защото е от царевица, ами защото е отцаревичено, ако трябва да сме най-точни. Всъщност обаче в рецептата няма царевица, нарича се така заради солта, която използват. Тя е на едни едри гранули, осолява се телешкото и след това се готви. Само че нашето телешко сега, нали, е веганско. Ето тук имам брашно от нахут и глутен пак. Пак имам тук миксче от подправки, сол, кимьон, пушен пипер и чесън на прах. Сбърквам. Прибавям пак водичка. Тук трябва да стане обаче доста по-твърдичко тесто. Внимаваме да не го разводним. И след това гала в един специален бульон ще направим, в който ще се готви като шунка. Шунката, нали, е варена, обикновено, и пушена след това. Може и да е печена. В случая ще направим точно така. Първо ще я подварим малко в бульона, след което ще я запечем във фурната. Ето така трябва да се получи. И сега слагам в бульона. Дафинов лист. А сега Роми ми каза, аз не знаех, били строги пости и не можело да се яде даже олио, така че този сайтан не е подходящ така в случая, защото е запържен. Ако не го запържим, пак може да стане. Тук обаче няма да имаме даже олио. Използвам обаче телешки бульон, обаче ако се загледаш на кутийката на телешкия бульон, никъде не пише месо, така че слагай да ти мирише на телешко. Кимьон, пушен пипер отново, дафинов лист, една цяла глава чесън, соев сос, червено вино. И варим това нещо и вътре. И това нещо го оставяме за няколко минутки, 3-4, ето така цялото. 3-4 минутки само? Тоест да, само 3-4 минутки, а след това ще отлеем малко от бульона в ето тази тава. Нацепваме му отгоре кожата и може да го намажем с малко мед. Почти и да го оставим да се запече. И се запича, и получаваме ето това царевично телешко. Отцаревичено. Отцаревичено. И като и се отреже, вътре погледни колко е. Ти ми слагаш сейтан с терияки сос. С терияки сос, поръсвам ти с сусам. О, че хубаво. И с малко чилита, нарязани. Така, а аз ви оставам на обедната емисия новини, а с нас отново утре точно в 9:30.